Здравейте отново, почитатели на баскетбола, на живо от залата на Икономическия университет Варна, където току-що започна и второто полувреме на интересният сблъсък между съставите на Шабла и Медицинския университет Варна. След първите 20 минути, 47-38 за шабленци, които са в много интересни, весели синьо-зелени екипи. Срещу тях медиците в тъмно-синьо. Да видим като петици, кои започват. Първи две точки за възпитаниците на треньора Владимир Маринов. Най-резултатен в техните редици е германският баскетболист Фин Вилцех с 13 точки. Ето виждате го на преден план с 15 номер. Три борби за него на 21 години, 200 см. Останалите в състава на Медицинския университет с номер 5 Йосиф Петков виждаме сега с 11. С номер 21, т.е. Светослав Добрилов или 11, с номер 13 е Милен Чулаков, който сега получава топката. Обаче крачки за Чулаков. За състава на Шабла, капитана Ивайло Тодоров с номер 10. В момента организира поредната атака за тима, воден от Саша Топчов. С номер 9 е Симеон Салов. Сега опит за тройка на номер 4 Юриан Гаврилов. Не се получи. Вилцех, ето виждате какъв хубав пробив на немския медик и нови две точки. 47-42, 5 точки само е предината на тима на Саша Топчов. Станислав Цонков, новото попълнение на шабленци с номер 6 и с 12 точки, най-резултатния до момента. С 9 е Йордан Гаврилов, 8 Лъчезар Юсеф и 6 има капитана Ивайло Тодоров. Сега Вилцех обаче пропусна да стопи още част от пасива. Топката остава във владение обаче на медиците. Ето го и другия играч от Бундеслигата с номер 7, Матиас Хазенбюлер, който определено след два много силни двобоя днес не може да намери себе си, само с две точки, след като предишните два мача бележеше понад 20, но матч с матч не си прилича. Срещата на живо наблюдавате в ефира на BioNB Sport TV от петия кръг на редовния сезон на Българска баскетболна лига Зона Исток. Много добре, ето за пореден път с едно докосване само успяха да разиграят тази комбинация. Опитват се да играят красиво, интересно възпитаниците на Саша Топчов. Пропусна Гаврилов, пребори се обаче отлично за борбата и настойчивостта му е възнаградена. Нови две точки за него. 11 вече за Йордан Гаврилов, 49-42. Отново малко по-комфортен аванс и нови две точки бързо връща Фин Вилцех. 17 са те за него. Наистина топ реализатор е днес. Играча с номер 15 в състава на Медицинския университет. 49-44. Бързо бяха върнати. Сега опит за тройка. Като че ли бе фаулиран тук от Хадзенбулер. Цонков изправи се обаче бързо. Печели борбата тук Чулаков. Амбицирани да за обрат започват медиците. Да видим. Опита, завъртя се няколко пъти. Позаплете се малко. Сега много силен пас, точно под коша. Браво тук на Цонков, ако не се лъжи. И какъв пропуск на Йордан Гаврилов. Много хубав пас през цялото игрище. Личи се играчът, който е играл в народния елит. А и не само там. Класата на Станислав Цонков, но в крайна сметка след 3 минути и половина съвсем малко реализирани точки. Само две са отбелязали шабланци срещу 6 на съперника. Капитана Тодоров сега отлично извежда Цонков и този момент изтече времето за атака. Унесоха се малко в подавания тук момчета на Саша Топчов и пропуснаха да стрелят в
необходимото време. И сега отново възможност смяна в състава на медиците. В игра Марин Станев, който всъщност вижда, че е номер 11, но той си е 55-ти. Хадзенбюлер. Крачки са оценени на немецът. Личи се, че има голямо желание, но не му се получава днес нещата. Въпреки това Владимир Мирюмов продължава да го държи на паркета. Явно знае какво може. Очаква да се отпуши, може би. Цонков. Добре събрал около себе си трима играчи. Виждате как технично му освободи Симеон Савов, който бележи първата си тройка от началото на двубоя. 52 на 44. Ето 5 отново стана разликата 8. Отново Цонков на най-важното място. Тук обаче много добра игра на Хадзенбюлер. Много чисто изненада Цонков в гръб и успя да избие топката от ръцете му. Сега отново той печели борбата. И отново не успява. Другите компоненти се справят добре, но при стрелбата е трагичен днес. Играчът с номер 7. Матиас Хадзенбюлер. Не знам на какво се дължи. Нарушение сега при този въздушен сблъсък на Йосиф Петков. Ако не се лъжа. Не, Салов бе този, който нарушил правилата. Напусна сега. Смяна в състава на и на двата отбора. Двамата играчи с номер 14. Мирослав Богданов за Шабла и Пламен Петков за Медицинския университет. Тук се поунесе малко в солова акция. И тройка, тройка, въкречи в много трудно положение. Марин Станев бележи нова тройка. 52 на 47. Отново само 5 точки е разликата. На няколко пъти се доближават близко до съперника медиците, но няколко пъти пък техните съперници успяват да дръпнат още малко напред. Ето пък веднага връща тройката. Момчета на Саша Топчов. 55 на 47. Кош за кош е тази трета четвърт. Този път много добро тук. Попадение, бихме казали, самостоятелен пробив. Завърши и сега ще изпълни един наказателен удар. Фин Вилцех. Възможност да направи точките си 20. Спори му играта днес, за разлика от неговия сънародник. Точно така, 20-та точка за Фин Вилцех. Топ реализатор в днешния двубой. 55 на 50. 4 минути до края на третата четвърт. Отново сирийски сигнал. Нарушение тук на Йосиф Петков. Продължава атаката. Секунди. Тук стрелба пък не точно на Лъчезар Юсев. Точки и 4 борби за Вилцех. Наистина не се понрави с настойчивостта си и с добрите умения. Милен Чулаков се появява с номер 13 за медиците. Добър коефициент има и Илхан Арбаджиев с 11 точки. Цонков с 12 и 11 е Юсев. За тима от Шабла. Тук е интересен сблъсък. Понакъса се играта. Референт тази среща е в Стати Иванов и Владимир Вълчев. Имаха така
по-сериозни разговори с част от играчите на Медицинския университет през първата четвърт, но като че ли се надяваме всичко да вече да е останало в миналото и двата отбора да се съсредоточат само върху спорт-техническата част. Много нарушение сега. Навлезли е преди малко ветеран Тодор Драмов, който има 42 години. Заедно с Йордан Павлов и Мариан Минев доста дигат така възрастовата граница на състава на Шабла. Чолаков. Опит за тройка на Вилцех при успех щеше да стопи максимално пасива. Сега обаче контра. И Цонков също може да пропусне. Видяхме го. Добре е париран там Петков. Добре към Станев и само 3 точки вече. 55 на 52. Цонков сега недоволен, че не е оцелил нарушение в предишната атака срещу него. Все по-интересно ще става в последните минути. 3 са те от тази трета четвърт. Общо 13 до края на двубоя. Драмов към Салов и той не успя и възможност сега за изравняване на резултата при... Тук обаче каква е елементарна грешка на Милен Чолаков. Детинска бих казал грешка. И вместо да изравнят резултата, сега предоставят буквално топката на съперника. Капитанът на Шабленци Ивайло Тодоров. Разходи се буквално покрай целия отбор на Медицинския университет и бележи 57 на 52. Много наивно бе оставен Ивайло Тодоров да се разходи между отбраната на медиците. Сега отново Станев. И той опитва тройка от трудна позиция. Втора поредна за Станев. Ето че Марин Станев с тези две тройки определено 57 на 55. Най-малката разлика от началото на двобоя. Виждам, че се и по-оживи Владимир Маринов. Опитаха да върна тройката, не успяха. Пребори се обаче. Драмов отново стреля и бележи. Опита си е опит в такъв момент. 59 на 55. Точка за точка, кош за кош. Надявам се, оставате доволни от това, което виждате в ефира на B1B Sport TV. Отново в Инвилцех. Напуска сега Симеон Салов. Саша Топчов успокоява, вика при себе си капитана Ивайло Тодоров за кратко уточнение, т.е. Салов остава в игра, вкара топката в страни. Отборните нарушения са по 4 за двата отбора. Очакваме всеки момент да почне изпълняване вече нарушенията. Отново Тодоров сам към Драмов. Симеон Салов, отново Тодор Драмов от тройката. Ще успее ли сега? Не. Разходи се, но не пожела да влезе оранжевото кълбо и оставен сам тук. Какъв пропуск на Пламен Петков. Толкова бе сигурен, че ще вкара. Ново нарушение срещу разигралия се Марин Станев. Той е играч на третата четвърт до момента и сега ще изпълнява. Че не при първия си опит. При втория също 59 на 57. Цонков отново, да видим от този път стрелбата неуспешно, но сам успява да си овладее топката Симеон Салов, похвално за старанието. Доста неточни стрелби така заредуваха играчите на Шабла и виждате това съответства и на резултата. Този път е точно изпълнение на Милен Чолаков.
Остава той с 12 точки. Но пък трябва да обележим, че има солидните 15 борби. Обеляза втори опит. 59 на 58. Само точка преди нас за Шабла. И сега грешка. Възможност за Станев. И за първи път от началото на двобоя, бих казал, отборът на Медицинския университет Варна повежда в резултата с 60 на 59. Много силна част за Марин Станев. Някакво отпускане забелязваме в шабленския тим и поредица от неточни стрелби. Тодор Драмов обаче как се пребори. Не, това беше Богданов към Драмов и той бележи сега. А също така бе и фаулиран, ще изпълни един наказателен удар и отново начело излиза Шабла. Е, наистина този двобой можем да го сравним с нощния, както вече споменах в началото на нашето живо предаване между Черноморе, Тича и Черноморец. Точка за точка пред целият двобой, гонитба в резултата, много интересни битки, стрелби и в крайна сметка победа за моряците с 85 на 82. Този двобой, който наблюдаваме в момента, върви по същия сценарий. Надявам се интригата да се запази до края. Драмов с лекота бележи още една точка. 62 на 60. Последни секунди на тази трета четвърт. Отново Чулаков. Къса стрелба тук на Фин Вилцих. Тук и двата отбора имат претенции към Владимир Вълчев. Той обаче... Чулаков ще вкара топката в игра. Ще имат ли време за стрелба? Вилцех с серията неточно. И така третата част приключва при резултат 62 на 60 за състава на Шабла. 22 точки отбелязаха медиците пред тази част срещу само 15 на съперника и вече са много близко до пълния обрат. Сега наблюдавате най-интересните моменти от тази трета четвърт. Финалните 10 минути от този двобой между Шабла и Медицинския университет. Да видим кой е запазил повече физически сили за последните решителни 10 минути. Добре различавате двата отбора на тези от вас, които по-късно са включили в нашия ефир в интересно синьо-зелено. Са направили своите екипи шабленци. Тъмно-сини са медиците на Владимир Маринов. Шабла ворен от Саша Топчов. Спечели победително първата част с 31 на 14, отстъпи втората с 16 на 24 и след 22 на 15 в третата част. Медиците отново се върнаха в играта, така че всичко започва от начало. Кои са на терена? Да видим сега тази атака за шабленци. Не се получи възможност отново чрез попълнението си от Германия, Фин Вилцех, който е с 20 точки най-резултатния играч, заедно с Илхан Арабаджиев, също с по 20. Ще има смяна. Виждаме друг опитен играч, Йордан Павлов, с номер 23, заменя Симеон Салов, който доста се поизразходва. Останете в състава на Саша Топчев с номер 6, Станислав Цонков с 10, капитана Ивайло Тодоров. Една минута измина, без да бъде отбелязан коши от двата отбора. Атака сега за Шабла. Другия, последния в петицата на Саша Топчов е с номер 15. Тежкото крило Тодор Драмов, също на 42 години. И Красмир Мирослав Богданов, който сега напуска, ще бъде заменен. От номер 5 Лъчезар Юсев.
най-високия играч, 198 см и разбира се най-малкия пък на терена Александър Топчов, само на 14 години. Сина на наставника, който показа голямо желание за игра. Да видим сега в тези решаващи моменти дали ще помогне на тима си. Неуспешна атака обаче тук за тима на Шабла. Поизпуснаха парата, явно нужби са поизчерпали и чак от физическите сили. Да видим пък дали ще се възползват играчите на Медицинския университет от това леко отпускане. Равенство 62 на 62. Много силна трета четвърт на Марин Станев, който заедно с Чулаков също има голям принос за стопяването на голямата разлика. Топчов сега допусна грешка на младостта при това разиграване и ще бъде заменен бързо-бързо. Инструкции от страна на Владо Маринов, Пламен Петков, Вилцех. Нарушението на Тодор Драмов, вдига сега ръката си той. Станек, Вилцев, Петков, Чулаков. Да видим сега тази атака на германеца. Не се получи. Драмов напуска сега и поедоса се малко след този фал. Отново Вилцех, опит за тройка и бележи. И бележи, извежда напред медиците. Досва си Саша Топчов. Много, така бих казал, далеко от него стои персоналния му пазач в случая. Непокрит. Имаше добра видимост към коша. 65 на 62 за Медицинския университет. Излизат напред момчета на Вадо Маринов. Сега Ивайло Тодоров. Опит да върне тройката. Неуспешен. Печели обаче борбата Йордан Гаврилов и е фаулиран. 7 минути и половина до края на тази среща. Сега ще бъде оказана медицинска помощ на някои от съседателите. Видях дежурния лекар. Не успя обаче да се възползва. Отново точка преди една отлична атака и тук какъв пропуск на Пламен Петков, сам под коша, нямаше кой да го притеснява, но пропусна. Пропусна да отбележи важни две точки и то от такава безобидна позиция. Цонков сега нагърбва се с тази стрелба. Отси с таблото бележи тройка в много важен момент за Шабла. 67 на 65. Точки за Станислав Цонков. Естествено, голяма драма тук в залата на Икономическия университет в Варна. След много силна първа, сравнително добра втора и слаба трета четвърт, отборът на Шабла сам се доведе до това положение. В момента аванса им стигаше и до 15 точки, но в момента и само две. Корекция. Тук Владимир Вълчев внася на съдийската маса. Уточняване за на кого точно е било нарушението. Станев ще вкара топката в игра към Петков. Опит за тройка на Станев. Този път след два успешни опита не се получи. И видяхте как бързо се сменя водачеството само за секунди. От 3 точки за медиците, вече 2 за Шабла. Още 2 точки. 69 на 65 за тима на Сашо Топчов. Фин Вилцех позагуби се последните няколко минути. Сега напомня за себе си с този пробив. И отново прибързана стрелба. Цонков, много хитър пас. Сам под коша, няма как да пропусне Йордан Гаврилов. И само за минута 7 поредни точки отбелязаха
възпитаниците на Саша Топчов и нормално веднага реакция. Таймаут, прекъсване за Владимир Маринов. Важен момент. Изпуснаха инициативата неговите момчета. И за последната минута и половина не се обляза нито една точка срещу 9 вече на съперника. 71 на 65 за състава на Шабла, който след тежката програма също търси първия си успех в шампионата. Докато медиците вече са с 2 победи и 2 поражения. Средно по около 70 точки на матч отбелязват и двата отбора. Сега обаче със сигурност ще надминат така средното си постижение, тъй като виждаме, че има още около 6 минути и половина. А вече са стигнали това свое ниво. Няма промени. Поне в състава на медицинския. Петков остава, Станев. Да видим дали пък Чулаков също така. Грешка сега обаче на Марин Станев и без проблеми капитана Ивайло Тодоров. Още 2 точки за Шабла. Ето нанесоха тук своя удар само за минута. Отбелязаха близо 10 точки. И то след доста глупави, нелепи грешки за медиците. Отново Станев. И втора поредна негова грешка. Проваля втора атака на своя отбор. След хубавите думи, много силна трета четвърт, която направи. Много важни 2 тройки. Сега обаче 2 много наивни грешни подавания и Цонков. Този път се справиха. Марин Станев овладя. Очаква топката Чулаков. Получава и той. Реши да стреля все пак. Вилцех най-нахучило. Бърз стигнал до топката. Йохан Рабаджиев също след хубави 20 точки през първите 3 четвърти сега не поема така отговорността. Пропуск тук на Гаврилов. Пламен Петков. Сам реши да завърши. Много добре изигра тази атака. 2 точки в неговия актив. Получава поздравления на 20 години само плеймейкърът на медиците. 185 см. Сега пък прекъсване за Саша Топчов. 73 на 69. Най-резултатният до момента отново остава германецът Фим Вилцех с 23 точки и 6 борби на своята сметка. Отново виждате най-интересното до момента. Йохан Рабаджиев е с 20 пункта, Чулаков е с 13. А Светослав Станислав Цонков, явно съм решил да го прекръствам днес Цонков, е с 15, толкова има и Йордан Гаврилов, който обаче има сметката си 6 борби. Цонков е с 7. Няма някой от играчите, който да се откроява над останалите, но ето тези 2 грешки на Марин Станев и на Йохан Рабаджиев. Загубиха до някъде устрема на медиците. Сега да видим след това прекъсване. По-малко от 5 минути до края на тази среща. Шабла води на Медицинския университет с 73 на 69. Ще успее ли да задържи крехкия си аванс? Симеон Салов към Цонков. Доста спорно подаване към капитана Ивайло Тодоров. Не успя обаче Вилцек да задържи топката. Пресече. Имат 5 секунди да довършат атаката си шабленци. Салов стреля. Вилцех изчаква неговите съборници. В игра вече и другият представител на Бундеслигата Матиас Хадзенбюлер, който определено е длъжник днес на всички свои съборници. Не му се получават само стрелбата нещата и виждате как напрежението вече взима връх, грешки, които в началото на двобоя бе немислимо да се допускат. Сега и умората като че ли натежава и
Отново спорно подаване на Станислав Цонков. Ще продължи обаче топката да бъде във владение на шабленци. Той ще вкара топката. Цонков много бързо се разбраха тук, но пропуск от много добра позиция на Лъчезар Юсев. Сега влезли Добриков, можеше да стреля. Отново се разчита на Вилцех. От трудна позиция нямаше как да отбележи. Тук ето достойна постъпка за уважение от страна на играчът на медиците. Светослав Добрилов, който си призна, че последен не играл с топката. Опит за тройка и успешен, но до много важен момент капитана Ивайло Тодоров показва защо е капитан на Шабла. 76 на 69, отново 7 точки преднина за състава на Саша Топчов. Цонков сега успя да открадне това подаване. 2-1. Да, много точно и коректно към Салов. И 78 на 69. Виждате разликата как бързо нарасна в полза на състава на Шабла. Отново прекъсване за Владимир Маринов. 3 минути и половина до края на двобоя. Край на прекъсването, да видим какво е измислил Владимир Маринов в тези решителни 3 минути. 9 точки не са малко, но пък сме ставали свидетели на къде-къде по-големи обрати. Пламен Петков сега, ето нова грешка. Загубиха инициативата и много непредизвикани грешки правят момчета в тъмносини екипи. Цонков от своя страна, пък шабленци, след като допуснаха дори да бъдат догонващи, с няколко много навремени попадения. Хадзенбюлер. Не му спори и не му спори днес стрелбата. Продължава да опитва. Сега неговия сънародник Вилцех. И той пропуска. Спечелиха обаче борбата под коша. Чолаков го направи. Отново Вилцех. Срещу него Цонков. Чолаков. Продължава атаката на медиците. Стрелба от 3 точки за Пламен Петков. Важна. 78 на 72. 2 минути и 10 секунди до края. Разбира се, че ще играят за време. Синьо-зелените. Цонков сега. Остават 5 секунди до края на нападението. Кой ще го завърши? Ивайло Тодоров сам под коша. Направи всичко както трябва. Единствено завършващия удар тук липсваше. Сега тръгва доста застрашително към един от съдиите Стати Иванов. Отново нерви тук в залата. Илхан Рабаджиев се появява с номер 11 за медиците, заедно с Вилцех, най-резултатния в техните редици. Ето го сега и другия длъжник, големия бих казал, Матиас Хадзенбюлер, към немска комбинация с Вилцех. Добре бе блокиран под коша Цонков. Тук опита си казва думата. Ето сега едно много грубо неспортменско нарушение на Фин Вилцех. Изпусна нервите си. Едно 21 години само. Атакувам не много спортменски в гръб Цонков, който запази самообладание. Минута и половина до края. 6 точки преднина за Шабла. Важна стрелба сега на Салов. Не успя. Вилцех тръгва сам. Отново не е съгласен капитана на Шабла Ивайло Тодоров с това отсъждане. Трябва да се примери обаче. Виждате, с усмивка дори подаде топката на един от реферите Иванов.
Сега да видим, ще запази ли самообладание Фин Вилцех. Има 23 попадения до момента, бележи 24-то. 78 на 73. Много важно е и втория удар да бъде успешен, за да запази шансове на тима си. Бележи 78 на 74, 25 точки за Фин Вилцех. Каквото и да кажем, си е добро постижение и 6 борби в добавка. Минута и 20 секунди до края на тази изключително успорвана и интересна среща от зона изток. Пети кръг на Българска баскетболна лига, която наблюдавате пряко в ефира на BYNB Sport TV. Ново нарушение тук. Добрилов е, да, от хората, които трудно си издържа нервите. Сега отново не е съгласен с това отсъждане. Ще седне на пейката на негово място Марин Станев с номер 15, т.е. 55 или 15. Ивайло Тодоров. Грешка обаче тук на капитана и нарушение веднага да спре бързата атака на съперника, направи Йордан Гаврилов. Доста често ще има прекъсвания до края на игровото време. И сега много тежък тест за Милен Чолаков. Не трябва да му трепва ръката тук в този важен момент. И тук Саша Топчов като опитен спец веднага за прекъсване, за да наруши пък ритъма и да успокои своите момчета. Минута и 13 секунди преди края. Резултата е 78 на 74 за Шабла срещу Медицинския университет. На приливи и отливи видяхте голяма предина на шабленци, след стопиха я медиците, дори поведоха в резултата, отново излязоха 10 точки напред синьо-зелените и в крайна сметка драма до последно в залата на Икономическия университет във Варна. Показват тези два отбора, че наистина ще наблюдаваме много интересно първенство в всички зони и в изток, и запад, и център, и юг, надявам се, в следващите ни преки предавания. Тук важната тройка на Пламен Петков, която върна момчета на Владимир Маринов в играта. И двата много важни наказателни удара на безспорният номер едно за тъмносините в днешния двобой. 21-годишният германец Фин Вилцех, който с 25 попадения и 6 борби. Да видим дали неговите усилия и на Елхан Арабаджиев най-вече, който също и на останалите негови съотборници ще стигнат за обрат. Ето обаче тук трепна ръката на Милен Чолаков. Много важен момент. Трябваше да реализира този наказателен удар. При втория се коригира. Само на крачка е Вилцех и от дабл-дабл. 25 точки и 9 борби в неговия актив. А Чолаков с 20 борби и 13 точки. Ето имаме вече още един. Но по-важно е, разбира се, кой ще успее да спечели тези финални секунди. 78 на 75 за Шабла. По-малко от минута до края. Савов към Станислав Цонков. Най-вероятно той ще се нагърби с стрелбата. Има още на разположение няколко секунди. Отново Савов. Трябва да стрелят вече шабленци. В този момент крачки са оцелени на Симеон Савов в много важен момент. 44 секунди преди края. Детинска грешка на крилото на шабленци Симеон Савов. На 32 години да направиш крачки в последната минута на двобоя. Наистина. Не звучи много сериозно, но и това го има в играта. Добър финт сега на Вилцех. И грешна и добавка тук на Йохана Набаджиев. Още една добавка. Този път на Хадзен Бюлер, най-после Матиас да отбележи във важен момент. 78 на 77. 20 секунди до края. Наистина голяма драма и да видим кой ще излезе сух от нея. Опита или младостта? Цонков. 3 секунди до края на атаката и 10 до края на двобоя. Държи се за главата. Фин Вилцех извършил е нарушение срещу Цонков. Съдейки по неговото, да, и по знаците, които показват двамата рефери.
И това ще бъде последното прекъсване. 10 секунди преди края на двубоя. Точка повече за Шабла. Да видим сега още някои от най-интересните моменти до момента. Една много важна тройка на капитана Ивайло Тодоров. Това бяха силните минути на Шабла. Открадната топка от Цанков. Тук пък тройката на Пламен Петков. На забавен каданс. И двата така с известна доза шанс, получливи опити на Фин Вилцех. Явно усилията му поне 10 секунди преди края няма да помогнат да се спасят неговите съотборници от очертаващо се трето поражение. 10 секунди, топка в полза на Шабла. При пропуск обаче всичко е възможно. Сега започват сметките. Тук математика. Дали трябва да се вкара само първия наказателен удар. При втория да има борба или трябва да се обележат и двата, но пък се дава шанс на съперника. Изобщо много сметки тук. Но да не гадаем, да видим какво ще ни предложат двата отбора. А всъщност няма да има изпълнение. Точно така. Тъй като 4, да, аз се обърках. 5 са нарушенията на Шабла. 4 само отборните на Медицинския университет, така че топката ще повърне вкарана страни от... Трябва да... доста грубо нарушение тук на Матиас Хадзенбюлер. Наистина искаше да спечели някоя друга секунда и веднага да бъде спряно времето. Владимир Вълчев обаче се намеси. Тук виждаме... завъртя буквално и го изхвърли Хадзенбюлер. Владимир Маринов не е доволен от това, което се случва. Отново нерви и драма тук накрая, наистина пълна в залата на Икономическия университет Варна. Само точка пред няма за Шабла. 9 секунди и половина до края на двобоя. Виждаме бесене. Бившият играч на Черно море Владимир Маринов. Виждате го сега на вашите екрани. Не е съгласен с това отсъждане. Има претенции. Доста грубо пък бе нарушението от своя страна на Матиас Хадзенбюлер. Трябва да се успокоят малко страстите. Така чувам репликата на Владо Маринов. Не може да се реши по този начин матча. Да видим Цонков сега какво ще направи. Най-опитният, един от най-опитните, бележи без проблеми първия. 79 на 77. И с малко шанс и втория. Ще изпълни и третия обаче. 80 на 77. Прави го. И топката ще остане във владение на Шабла. Много важен момент. Явно всяка от двете страни си има своите основания. 4 точки преднина и топка за състава на Саша Топчов. При това обаче прекъсване за Владо Маринов, който дори влезе на терена сега да иска обяснение от Владимир Вълчев и от неговия колега. Ето една много интересна реплика. Развалихте хубавия матч от страна на щаба на Медицинския университет. Наистина много хубав, много зрелищен сблъсък, оспорван, кош за кош, гонитба в резултата. Не трябваше да свърши по такъв начин. Всичко трябва да се реши по спортно-технически показатели. Да видим как ще завърши този двобой в крайна сметка. Девет секунди и половина. Топка за Шабла и 4 точки предина за тях. Най-вероятно отново ще бъде извършено нарушение. Прави го Фин Вилцех. На това ще разчитате при неточни наказателни удари да спечелят борбата. Това вече е и пето в отборно за медиците и 7 минути, 7 секунди и половина до края. Отново Цонков
От своя страна пък много хитро Саша Топчов бе наредил именно той да държи топката и да бъде той фаулирания играч, тъй като се очакваше веднага да има нарушение. Отново Цонков и отново бележи. Еми, наистина, с тези сложи 20 точки Станислав Цонков в най-важния момент продължава да успорва Владимир Маринов. Точен е тук и при двата, 83 на 77. Сега трябва бърза тройка да търсят играчите на... Но пропиляха своя шанс и мисля, че тук всичко свърши. Ще има спорове след последния серийски сигнал, със сигурност. Ето го и него, 83 на 77. Поздрав между Саша Топчов и Владо Маринов, който със сигурност остава някаква горчилка. Не е съгласен с осъждането на серите, но в един много интересен, оспорван и здрав матч, бих казал, истинско богатство за родния баскетбол, на поне на ниво българска баскетболна лига. Пети кръг, зона изток. Шабла успя да измъкне победата с 83 на 77 срещу достойния си съперник от Медицинския университет. Надявам се, че сте останали доволни от тези два мача. Преди това видяхте и победата на Шумен срещу Анстопа Бол с 73 на 55. Надявам се, за бъдеще наблюдаваме се така интересни двобои от българска баскетболна лига. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.